Искате ли да изследвате нова професия, да генерирате вторичен доход и да участвате в нарастващо движение в областта на биохакерството, неврологията, позата и ергономията? Присъединете се към нашата мрежа от тестери на QTCH Channel LODUI и станете актьор на промяната. В QTCH Channel LODUI ние разработваме иновативни решения, които използват биоестествени честоти за подобряване на стойката, оптимизиране на физическото и умственото представяне и ребалансиране на човешкото тяло. Независимо дали се интересувате от нова кариера или искате да диверсифицирате доходите си, да станете младши или старши тестер ще ви позволи да допринесете за благосъстоянието на хората, докато се възползвате от продължаващо образование и финансови възможности. Ние търсим страстни хора, които са готови да помогнат на другите да станат по-здрави и по-балансирани чрез нашите технологии. Ще бъдете обучени да разбирате взаимодействията между физика, функционална неврология и стойка и ще можете да генерирате доход чрез извършване на тестове, съветване на нашите продукти и споделяне на вашия опит. Искате ли да се присъедините към нас и да бъдете част от бъдещето на Wellness? Свържете се с нас сега за повече информация как да започнете своето пътуване с QTCH NOLODUI и Академия NURA.